Здравейте, аз съм Милана. Аз Милана Иванова Николаева. Не знам какво да ви кажа, но това ми е първо видео и мога да ви разведа из вкъщи. Ето сега това тук е моята играчка Пикачу за подкрепа. Тук е моето бюро. Ето това е моя много як балсам. Много ми харесва. Сега ще ви покажа моята колекция на Хари Потър. И сега гледам калинката. Ето. Или май от една историите. Не. Калинката. Знаете, тук се отварям границите, защото аз идвам от село. Имам няколко луни. Имам луна. Някой не знам как се казват, но сега ще ви покажа. Джини. Той не знам как се казва. Имам една от фигурката на миньоните, само че има още една част. Учителката. Златния. Не ми остава две фигурки само да събера до края на колекцията. Златния. Хари Потър. Дъмбълдор. Пак луна. Имам още една. Ето вижте. Едно. Две. Три. Ето. Тази също не знам как се казва. Това е Хагрид. Да, беше само една история. Не знам. И това не знам как се казва. Знаете ли кои фигурки ми остават да събера? Ако се питате, сега ще ви кажа кои. Снейп и Малфой. Вие ходите ли на гранчарство? Плаща се само 10 лева на урок. Там е много яко. Имам няколко моделчета. Ето сега ще ви ги покажа. Ето това тук са опит всички ми фигурки. И тук е един на миньон. Аз много обичам да говоря. Ето тук. Ето това чиниката. Извинявайте за бъркотията. Ето чиниката ми. И имам още една. Там, че тя е зашкурена и е боядисана. Общо всички фигурки са ето това. Не мога просто да ви ги покажа всички. Е момиче с нормален живот. Но има нещо, което никой не знае за мен. Защото имам тайна. Ето ги тях. Ту са сега. Калинката и Катарака. Ето ги тях са чудеса. Силата в тях е тъй добра. Ето ги тях. Вие гледате ли Калинката? Мега чудесата на Калинката. Ако гледате Мега чудесата на Калинката, се абонирайте за моя канал. И ако гледате Ния мечетата, сложете лайк на всичките ми видеа. Ако гледате Калинката, се абонирайте, моля ви. Ето тук това е масата ми. Аз ще бъда трети клас. Ще правя 9. И
И уча при Силвия Иванова и Ивелина Иванова. И уча в трето основно училище доктор Петър Берон. И съм паралелка втория клас, но сега ще бъда третия клас и ще бъда в голямата сграда. Довиждане, хора!